Здравейте на всички! Днес ще правим... Не се спомня кой епизод на Майнкрафт. Да, ще си продължим живота, защото не сме умрели. Сме умрели още и... трябва да си доиграем живота. Значи няма как. Продължаваме. Да. Ето. Продължихме живота, аз го запаметих, защото сме толкова... Да. Толкова сме напред, че... Тема за една коса. Ти нещо може ли да се крафни? Ти нещо. Чакай, скелети ли има? Значи не можем. Не можем да крафнем директа. Съжалявам. Добре, че пускат Майнкрафт такава хубава песен. Ще е доста добра. Да кажа. Даже е супер спокойна. Тя ме адска много ме радва. Вие вижте колко напълних честа. Да, ако някой се спомня, че вреди го навълнихме така. Този звук къде се чува? О, да, някой върви. Ти искаш да ти правя кошничка като на мами? Добре, ще справим. Така, почнахме ден втори. Яп, чакай. Ето ден втори. Започваме наново. О, да. О. Ще гръмне. Защо? Що не гръмна? Не знам, че има и крипър. Няма да изляза никога. Как си измират всеки измирита? Не. Добре, ще спра на пауза за малко. Така, продължаваме. Това беше някаква грешка или... Беше моя грешка и системата блокира и трябва да включа наново. За това... Не, че съм го направил, но има натваряне приложения, нали, знаете, Windows 10 нова система и даже моята е много нова. И вижте, даже порасна. Вижте. Това стана току-що. И долното ще порасне. Това порасна току-що. Пък другите отгоре си имат. Защото аз имам голям таван. И аз съм едно копче под тях. Да, няма нещо.
Моята скучна. Вижте, хора, мога да държа две работи. Тъй ще взема това. Ще взема и това. Оп! Ще взема и това. Сега вижте. Мога да държа това. Мога да държа две работи. Да, виждате ли? Две работи. Така. Мога да държа две работи с едната, да си помагам с другата, не знам как се слага. Много е трудно да работиш с две ръце в Майнкрафт само. А пък на живота е доста лесно. Да кажем на кратко. Не, доста лесно е. И така, тук идва време да се... Извинете. Факт е някой върви отгоре. Не мразя този шум. Вижте хора. Дето... Нали всичко тук е в ей това... Дирт. В ей това нещо. Сега ще ви го покажа. Нали всичко е това нещо е в... Тревата е пораснала на пода. Това не е нормално. А сега за газа... То направо... Да. Да не разбере човек. Не ще отваря. Как? Как стана това? Аз мога да отваря? Какво? Мога да си отварям. Да, ето вижте. Ето. Мога да си виждам и вертурито. Крафтинг. Така, ще спра на пауза за малко, защото аз не виждам и ще сложа. Не мегата! Мама! На мен ми свърши батерията. Да, почти. Но дълго бавно слиза. Да. Така. Точно така. Да, и сега ще спра на пауза. Така, както виждате, вече ми е на зарядно. И продължаваме. Ей! Къде ми? Защо? Сега да си включа. Така ще направим някакви размени примерно с красата и сентъл. Не е така. Не е така. Не е така за мене. Кой ме възразява? Стил Майнкрафт. То ще бая работима. Awesome! Даже има падане. Пълна скука. Направо този епизод стана бая дълъг, почти 10 минути. И то тук ми говори 10 минути, 17 минути са минали. И вчерашния епизод много минути. Този епизод. Не
нищо. Няма нищо за крафтване. Ето пак често. Но само едно така, едно така. Ще взема това. Ще взема други части. Старата. Две. Трудно се чупи. Ще направим една трева. Ще върнем тези в честа. Това да е използвано. Сортирам. Кога стана 11 минути? Нека не снима така дълъг кръг. И сега ще стига за днеска с този Майнкрафт, защото май станаха 4 епизода. Не мисля. Или 5 или нещо. Сега ще... Не мога да отваря тази игра, защото май е проблемно за снимане, но... При нужда. Става за съжаление, защото те няма за спъкване на екрана и за това няма да правим.